Ето как аз избирам моите подаръци за точно 2 минути. Всяка година пада едно чудене, пък какъв подарък да подаря, пък на кого, пък как, пък защо. Най-омразното ми нещо е да гадая дали подаръка ми ще се хареса на някого. Било то на мама, на сестра ми, на приятеля ми. И затова просто следвам 3 много прости стъпки. Първо място гледам да им подаря някакъв спомен, защото вече за толкова години ми е писала да подарявам всякакви тип вещ. И затова спомена винаги е най-добрият избор. Помните го от мен. Първа стъпка, на кого ще подарявам подаръка. Много е важно да помислите. Примерно на мама бих подарила спа. На приятеля ми бих му подарила или почивка, или някаква вечеря. А на сестра ми бих подарила нещо забавно или пък примерно някой приятел. След като избрах за кого ще бъде подаръка, втората ми стъпка е да отворя Грабо, тъй като там има най-добрите оферти и това мисля, че всички го знаем в България. А ако примерно както в момента не знам точно какъв да бъде подаръка или каква почивка да е, понеже съм се спряла на почивка. Затова просто влизам в gift cards за ваучери и избирам каква да бъде подаръчната картичка. След което я поръчвам, след като избера стойността и имам два варианта, дали да бъде на хартия или да бъде в електронен вариант. Естествено, избирам да е на хартия, защото все пак трябва да я сложа под тази прекрасна елха. И накрая плащането, най-доброто плащане ми е онлайн, плащам се с Револючето и всичко е точно. И така никога подаръкът ми не е скучен и не е такъв, който да не влиза в употреба.